Не имена... Пите. Или отляво, или отдясно. Гледай, гледай. Само не пипа нещо. Абе, махай се там имена, ти отли си. Там. Лудница. Там след няколко. Сега гледай да ми някой през телескопа ще го изселя в Амджи Китай. Бат Георги, уникална снимка ти направи. Ако ти го направи, не чакай, аз слушай пак като око. Не отпред. Я погледни пак в обектива. Галя, измести се малко наляво, че ще... Я погледни пак в обектива, ще я намести слънцето като око. Ти можеш от бяса по дисплея, какво ще стане? Пак си доброто. Още се вижда. Хейца, бе. Галя, я стой да ги вардиш. Ами къде е Венева? Що е? Да. Горе. Облака. Богдан, ще виждаш ли Венева? Вече последен контакт. Ето го. Да. Ето. Тя ще напуска вече. Да. Точно време се ще си. Данче, ти виждаш ли нещо? Последен Съвсем в края. Съвсем горе в края. Ето. Буквално вече е наполовина. Галя, аз не издал да вардиш ти да не някъде мине. Аз тук не, той е от екранчето някаква точка. Пак ти доброто е. Да. Да. Данче, видя ли го? Да. Габриеле, ела снимем тези. Дръж си капачката. Лайла. Аз имам перфектната сумка. Ето тук горе Венева, почти в центъра. Виждаш ли е последен контакт? Къде е Венера? Горе една много малка черна точица. Под надписа бе. На излизане. Виждам. Ама вижте каква снимка направи госпожа.